Здравейте! Аз съм Георги Бояджиев и съм архитект индустриални решения към фирма HiCAD и Infotech. Моят основен фокус е свързан с ключовите клиенти на компанията. Заедно с нашия екип и партньорите ни от Dassault Systems вече 13 години спомагаме за успеха на българските производствени предприятия, чрез внедряване на едни от водещите софтуерни решения, като CATIA, 3D Experience, Delmia и други. Към днешна дата хиляди инженери в света и България използват тези решения за разрешаване на ежедневните им технически задачи. Днес ще се спра на едно по-малко познато решение в България – Delmia Ortems. Delmia Ortems е софтуерна платформа за производствено планиране и оптимизация на производствените процеси. Платформата събира цялата информация от производствените цехове и дава възможност за симулиране на различни сценарии, като например повреда в машина, и ни дава възможност да направим съответните корекции на производствените графици в реално време. За кого е предназначена системата? Системата е предназначена за всички служители на вашата организация, участващи в производственото планиране. Независимо дали произвеждате хранителни продукти, машиностроителни изделия, електроника, фармацевтични продукти или друго, Delmia Ortems ще бъде вашия доверен помощник за планиране, управление и адаптиране на вашите производствени процеси. Delmia Ortems разгръща функционалностите на традиционните ERP системи чрез мощни вградени алгоритми, базирани на изкуствен интелект. С помощта на Ortems получавате цялостната картина на вашето производство в дигитален вид, като по този начин можете да планирате и прогнозирате производствените потоци, постъпващите суровини, необходимата работна ръка и други. Специалистите, работещи в производството, знаят, че производствените процеси могат да бъдат крайно нестабилни в своята същност, поради различни ограничения. Тези ограничения могат да бъдат повредена машина, недостиг на работна ръка, нарушения във веригите на доставки и други. Това поставя предприятията пред огромни предизвикателства. Именно в такива случаи можете да разчитате на Delmia Ortems. Чрез Ortems ще имате възможност да анализирате нагледно ситуациите, като вземете предвид всички ограничения и ще можете да създадете нови, оптимизирани работни графици, съобразени с текущата ситуация. В такива ситуации идва на помощ изкуствен интелект, чрез който можете да създавате what-if анализи. Чрез тези анализи ще можете лесно да проиграете изключително бързо десетки производствени сценарии и да подберете най-подходящия за вас. Сигурно ще се съгласите с мен, че това представлява много сложна задача дори и за опитни специалисти по производствено планиране. Delmia Ortems е създадена да бъде лесна и комфортна за работа. Платформата е разделена на два основни модула – Manufacturing Planner и Production Scheduler. Manufacturing Planner ни позволява да идентифицираме така наречените тестни места в производството, да правим светкавични промени в производствените графици с цел оптимално използване на производствените мощности, да създаваме what-if симулации, например в полза на търговците. Ако входираме клиентска поръчка X със съответния обем, ще имаме ли възможност да произведем изделията до съответния крайен срок? Или трябва да комуникираме друг крайен срок с нашите клиенти? Да планираме производството за дни, седмици, месеци, тримесечия или дори за година напред. Production Scheduler ни позволява да правим детайлни графици, отчитайки всички ограничения. Машинен парк и неговото техническо състояние, в това число и планирани и непланирани ремонти, оборудване, инструменти и консумативи, суровини и материали, работна ръка и други. В края на това продуктово представяне ще обобщя накратко предимствата на Delmia Ortems. Чрез Delmia Ortems подобряваме работата с контрагенти и клиенти и намаляваме времето за производство и доставка. Оптимизираме производителността и намаляваме брака. Намаляваме времето на производствените цикли. Предвиждаме и контролираме колебанията в производственото натоварване. Тоест, следим за претоварвания или за неоползотворяване на производствения капацитет. Прогнозираме по-лесно, чрез опростен и интуитивен потребителски интерфейс. Създаваме лесно и бързо производствени графици. В допълнение, имаме възможност за изключително лесна интеграция с ERP системата във вашата фирма. За повече информация можете да се свържете с нас по всяко време чрез контактната форма на нашия уебсайт. Ние от екипът на HiCAD ще се радваме да ви посетим на място, за да анализираме вашите производствени процеси и предизвикателства.